утро от Министерския съвет на Република България. За трети път през последните три месеца на живо и открито ще говори министър-председателят Николай Денков. Аз съм Надежда Узунова, журналист и консултант по комуникация и тази сутрин ще задавам вашите въпроси на премиера. Добро утро, академик Денков. През последните два дни хората ви зададоха отново много въпроси. Мисля, че са повече от 100. Но нека първо отидем там, където през последните дни са съсредоточени всичките ни тревоги. Потопените градчета по Южното Черноморие. Каква е актуалната обстановка? Какво прави държавата, за да помогне на тези хора? И най-вече на каква финансова подкрепа могат да разчитат те, за да извадят отново от водата потъналия си живот? Накратко, тази сутрин отново се чух с хората в щаба в Царево. Постепенно се успокоява обстановката, пуснато е електричеството навсякъде, пусната е водата, все още има проблеми за пиене, но за битови нужди може да се използва. Има все още проблеми с пътищата, постепенно с помощта на хората от МВР, от КАТ се изнасят летовниците. Все още има затруднения заради разрушените мостове и нарушената настилка. Това, което се очаква през следващите дни, е да се оценят най-спешните ремонти, които трябва да се направят. И разбира се, веднага ще бъдат потърсени и отпуснати средства, за да могат да започнат ремонтите през Агенция Пътна инфраструктура. Това, което мога да кажа категорично е, че реакцията на всички институции в държавата този път беше буквално светкавична. Дъжда почна през нощта. На другата сутрин имаше вече 11 екипа, 35 служители, които от една страна помагаха на хората, които бяха в риск, така че да могат да се изнесат от рисковите места. От друга страна МВР помагаше за изнасяне на хората, които трябваше да минават включително и през наводнени пътища. Урегулираха движението. Отделно пожарна безопасност започна отводняванията. Отделно от Министерството на труда и социалната политика веднага се включиха колегите, заместник министъра, Агенцията по социално подпомагане, за да обяснят на хората какво следва и какво биха могли да получат като помощ от държавата. Отново казвам, тези хора са на терен в момента, обхождат къщите, говорят с хората и има поне два вида помощ, от които може да се кандидатства веднага. Едната е свързана с нарушения в сградите, постройките, в които живеят. Тя е увеличена през тази година спрямо миналата 4 пъти и е до 1512 лева на домакинство. И отделно има още една помощ, тя е за повредени електроуреди. Тя е до 2500 лева, като в този случай трябва да се закупят уредите и след това се възстановява сумата. Много е важно да кажем, особено на фона на годишнината, която наскоро отбелязахме от миналогодишните фатални наводнения в Карловско. Хората казаха, ние не видяхме помощ от държавата. Сега ние си даваме сметка, че това не беше година, в която управляваше вашето правителство, но все пак, какво ще бъде различно този път? Това, което казаха, че ние реагирахме абсолютно веднага, все още на терен, там са всички, които могат да помогнат. Включи се и армията, включително с техника, Агенция Пътна инфраструктура, вече превози моста, доколкото знам, днес ще почнат да го строят там, където е прекъснат пътя надолу. Да, към Резово. Така че всички са на място и помагат с каквото може. В момента буквално сме казали всичко, от което имате нужда. Казвайте и реагираме веднага. Разбира се, много по-сериозни са два проблема. Един е да се възстановят пътните настилки. Това ще изисква известно време, но забавенето няма да от нас. Това е свързано с преглед, проекти, какво трябва да се направи. Средствата ще ги има. И второто, това е вече много по-сериозният проблем, да се направи преглед на водосборните отоци, деретата, това, което се пише, че може да е имало проблеми и съответно да се вземат мерки, ако трябва след това да има нещо сериозно да се направи. Това, което мога да кажа категорично е, че този тип оценки, кое е повлияло, каква е била причината, трябва да се прави след внимателен оглед и анализ. И в социалните мрежи, и в много медии има вече публикации, в които се говори за действия и бездействия на община Царево, които може би са причинили тези фатални щети от наводнението. Имате ли до момента някакви данни за уличаващо действие или бездействие?
Вече излезе информация, че прокуратурата се е самосезирала. Това е нейна задача при положение, че има жертви. Тук използвам случая да изкажа съболезнования на семействата на тези хора. За съжаление, 4 човека загубиха живота си. И аз очаквам прокуратурата да излезе с заключение по отношение на конкретни нарушения на законите, ако има такива. Отделно аз ще наредя проверка, която ще установи какви са причините по отношение на водосборните потоци, дали има нарушение на това, което се очаква като регулация. Но пак казвам, това, което чета в социалните мрежи, бих казал, не е, как да кажа, доста повърхностно по отношение на сериозните проблеми, които ние обсъждаме. Когато имаме валежи, които са по 300-340 литра за квадратен метър в рамките на 24 часа, това е природно бедствие. И когато има природно бедствие, винаги има риск. Затова трябва да се гледа кой е риска, който идва от природата и кой е риска, който е създаден от човека. Тези две неща трябва да бъдат ясно разделени, и то от професионалисти, а не от аматьори. Да, ние си даваме сметка, че първо трябваше да чуете гласовете на хората, които викат за помощ, но хората се интересуват дали ще обърнете внимание и на гласовете, които казват, че има нередности. Ромина Димитрова се интересува кога очаквате да приключи разпоредената от вас проверка за наводнението. По отношение на проверките на прокуратурата, там си върви процедура, която зависи изцяло от прокуратурата и разследващите, които тя ръководи. По отношение на причините, свързани с самия терен, водосбора, който се събира, по отношение на тези дерета, които толкова много се обсъждат, ще отнеме, предполагам, в рамките на 2-3 месеца, вероятно, за да бъде направена цялостна оценка и да се види кой каква отговорност носи тук. Когато говорим за спасителните операции, Емилия Кънчева ви пита къде са амфибиите и 100-те БТР-а на Гражданска защита и на МВР, които по думите и са жизнено важни за точно такива кризисни моменти и спасителни аварии и бедствия. Как тези машини биха помогнали в борбата с бедствието? Аз не знам за какви БТР-и става дума. В това момента са вероятно онези БТР-и, които се обсъждаше да бъдат дарявани. В момента има техника както в Агенция пътна инфраструктура, така и в пожарна безопасност и бедствия аварии, така и в при военните. Тази техника е на разположение. В момента, в който се каже трябва ни някаква тежка техника, тя се появява. Само да припомня, че такава техника ние изпращахме на 2 пъти в Гърция в изминалите месеци. Сега тя е тук в България, за да помага и в съседни страни. Така че ние нямаме проблем с липса на техника. Също така, ако става дума за тези БТР-и, те не са купувани за такива случаи, те са купувани за борба с безредиците, т.е. да се борят с хората по улиците, и те никога не са използвани в случая на бедствия и аварии. Така че няма връзка между двете неща. Мария Донна иска да знае до кога властта ще толерира законното презастрояване на Черноморието и унищожаването на природата. Тя посочва, че през последните дни сме видели плодовете на тази политика. Вие сигурно видяхте водата е оголила тръбите, които минават буквално под плажа. Това, което от самото начало продължаваме промяната и аз като нейн представител много настояваме, е, че трябва да се спре с презастрояването. Да припомня, че миналата година подготвихме законопроект, който забранява строежите, новите строежи на 100 метра от плажните ивици. Сега този законопроект отново е анонсиран, той е част от управленската ни програма. И съответно ние очакваме подкрепа за него. За съжаление, другите политически сили имат колебания в това отношение. Но ние сме твърдо за това да се прекрати безразборното строителство по Черноморието. Тук няма съмнение. Но ни трябва промени в законите и подкрепа в парламента. Господин премиер, вчера се навършиха 3 месеца от началото на вашето управление и Ели Славова ви предизвиква да изброите поне 3 неща в областта на икономиката, които кабинетът е свършил в това време в полза на обществото. Всъщност много неща се правят и почти всичките са свързани с икономиката. Първото, което ми идва на ум, са 3-те завода, които бяха отворени съвсем наскоро. Единия беше в Русе, другия беше в Стара Загора, третия е разширението на завода Алкомед в Шумен.
всяко от тях с по няколко стотин нови човека, които да бъдат назначени на работа, всяко от тях за десетки милиони. Този в Шумен беше за около 140 милиона лева. Това са инвестиции, които дават възможност за развитие на региони, които имат нужда точно от това. Шумен, Стара Загора, Русе, те трябва да привличат нови инвестиции, за да могат да настигат София, Пловдив, които са по-напред в това отношение. Това, което знаме, че Министерството на икономиката и растежа също разглежда близо 10 проекта, които са доста напреднали за инвестиции в България. И всеки от тях е в градове извън София, което отново е много ценно. Доколкото спомням, във Враца имаше, в Плевен, в такива градове, които имат нужда от инвеститори. Много е важно да се създаде подходяща среда, което ние направихме с бюджета също така. Приемайки бюджета, някой ще каже, ама то това ви е работата, но както виждате, ако не беше редовното правителство, можеше и сега да нямаме бюджет. Но с този бюджет ние задаваме рамката, по която да работят фирмите, и това отпушва възможностите на инвеститорите, знаят, че няма да се променят данъците, например. И е ясна каква е рамката за заплатите. Въобще много неща, които са необходими. Така че работим за бизнеса. Променихме закона за синята карта за привличане на високо квалифицирани специалисти. Така че много неща могат да се кажат за бизнеса, но трябват по-дългосрочни мерки, за да успеят да влезат инвеститорите. Използвам случая да припомня, че миналата година имаше огромна съпротива срещу една идея на редовното правителство да привлечем завод за батерии, mm-hmm. който да произвежда батерии тук. Резултата от буквално саботирането на този инвеститор, защото ние бяхме в преговори, че той отиде в Румъния и обяви инвестиция. Днес ще беше в Крагуе ВАЦ, която ще бъде за 8000 човека. Представете ли си за какво става дума? 8000 работни места. Да, ние изпуснахме тази инвестиция точно, защото вместо да видим как да привлечем инвеститора в България, ние работихме срещу привличането на инвеститор за батерии. И така стигаме по естествен начин до политическите въпроси. Румина Димитрова е забелязала разговора ви с президента Румен Радев, с когото вчера заедно гледахте благотворителния матч на надеждата на Стилян Петров. Успяха ли тези минути да стопят ледовете помежду ви и дали резултата на трибуните не беше по-интересен от резултата долу на терен? Хубав символ имаше, както в деня на съединението, така и матча, който събира футболисти, ако щете, от Левски и ЦСКА, които играят заедно, защото има една обща кауза. Този символ трябва да е пример за политиците и трябва да изберем каузите, които могат да ни обединят. Ето каузите да развием икономиката, да привлечем инвестициите. Това са каузи, които могат да ни обединят. Няма съмнение, че ние имаме сериозни различия с президента Радев по някои въпроси, но те не трябва да тези различия да ни разделят, когато трябва да работим за общи интереси на българските граждани и българската икономика. Такива, например, са проектите с Гърция и с Румъния. Такива са енергийните проекти, но направени по начин, който е от полза за България, а не от полза за някои от съседните страни, както се оказа до сега, че често става с енергийните проекти. Така че аз съм готов да работя с всяка една институция, включително и с президентството, когато става дума за такива проекти. Така че разговора вчера го приемете като подадена ръка, включително и от моя страна, защото аз много пъти съм казал, че институциите трябва да работят заедно. Много се надявам от другата страна да са разбрали този жест и тези нападки, които са абсолютно некоректни, бих казал, към правителството, да престанат. И още един конкретен въпрос за отношенията ви с президента. Има ли разнобой между правителството и държавния глава за назначаването на посланици и кога ще имаме нов посланник в Украйна? Това, което знам, е, че Мария Габриел като външен министър и президента са провели разговор за посланниците. Вчера накратко обсъдихме тази тема също с президента. Разговорът е бил конструктивен. Знаете, че трябва двете страни да се съгласят, за да бъде издаден указ. Така че има напредък в тази посока. Нека да видим какъв ще е крайният резултат. Скоро ще е. Сега следват голяма част от въпросите, зададени от служители на Националния статистически институт. Те се възмущават, че възнагражденията им са критично ниски и предвиждали се някакво увеличение за тях в следващия бюджет. Това е
Конкретен въпрос по една много по-голяма тема. Години назад, започвайки във всяко министерство, във всяка администрация, заплатите са се определили до голяма степен според това доколко успешен е бил министъра да лобира пред финансовия министър. Аз самия съм го виждал като процес в Министерството на образованието и науката. Това, което с министъра на финансите сме се уточнили, е, че искаме да сменим този подход. Поискахме от всички министерства информация какви са заплатите в съответните министерства и в структурите, включително Националния статистически институт, Агенцията за борба с градушките, тези, които редовно имат оплакване и то основателни, че са ниски техните заплати, за да имаме цялата информация. Доколкото спомням, срока беше 15 септември, след което на базата на тази информация, в хода на подготовката на бюджета за 2024 година, да направим сериозна крачка за премахване на тези дисбаланси. Не мога да обещая, че ще успеем изцяло тази година, но със сигурност ще направим обща система, която от тук нататък да замести историята с лобирането. Разбира се, заплатите трябва да бъдат свързани с експертизата, опита, натоварването, което имат служителите, но това, което искаме е да направим система. Нека ви попитам така. Трябва ли тези хора да дойдат да протестират пред Министерския съвет, за да им се вдигнат заплатите, защото години наред това изглежда единствения работещ вариант? Това е, което искаме да избегнем. От тук нататък да има ясен аргумент за всяка една структура, защо са им такива заплатите. Така че призива към тях е да проявят малко търпение. Когато имаме готов проект, той ще бъде обявен, така че всеки да разбере какво случва с него. Въпросът на Димитър Парнарев е насочен към заплащането на здравните работници. Той пита до кога то ще бъде, цитирам, смехотворно и до кога държавата ще чака да се задълбочава кризата с кадрите в здравеопазването. Ние не чакаме, напротив. Много упорито се опитваме да преодолеем този тип отношения, които са се наложили в търговските дружества, болници. Още миналата година започнахме с промени в законодателството. Тази година продължихме. Това, което сме заложили в закона, е възможността да има правила в колективния трудов договор, които да премахнат тази ужасяваща ножица между най-високите заплати, които правят от директорите на болници милионери, спрямо заплатите на лекарите, медицинските сестри, които са мизерни. Това нещо в момента е заложено отново в договора, който беше подписан с НЗОК, съвместно с Българския лекарски съюз. Заложено е там, че разликата между най-големите и най-низките заплати в една болница не могат да бъдат повече от 1 към 10, което е нормално. Това са някакви нормални отношения между най-добрите лекари и другите така по-ниско квалифицирания персонал в болниците. Дано отново да няма обжалвания, както стана миналата година, защото парите са на лице, правилата са на лице. Има много голямо желание да се блокира този процес от различни участници в тази част. Но държавата не чака, напротив, работи доста активно в тази посока. Гарантирате, че до година ще бъде различно? Аз се надявам и тази година да стане различно, защото колективният трудов договор вече е подписан, така че той трябва да влезе в действие сега. Говорим за тази година. Ако не бъде обжалван, ще бъде различно. Да. Ирена Данова Стойчева се интересува на какъв принцип се определят месечните възнаграждения на служителите в държавната администрация и каква е причината за разликите в заплатите в различните държавни администрации. Нека да допълня това, което казах досега. Правилата в момента задават граници, минимална и максимална. И оттам в тези граници, според бюджета, който има съответното ведомство, може да определя заплатите на служителите. Както казах, дълги години има с натрупвани, едни са лобирали по-успешно, други по-неуспешно и оттам се появяват разлики, така че някои са близо до минимума, други са близо до максимума. Именно това, с тази система, която обясних, ще се опитаме за първи път да преодолеем като проблем и да зададем по-добра мярка, която да се използва от тук нататък. Мария Иванова също има въпрос, свързан с заплатите. Тя иска да знае как може да се избегне нередовното плащане на заплати от определени работодатели и подценяването на труда на определени млади юристи.
Когато има забавяне, отговорна институция, която веднага би могла да реагира, това е главна инспекция по труда, така че може да се подаде сигнал и съответно там ще бъде направена проверка. Отделно синдикатите също са много активни, така че ако някъде има синдикална организация, тя също веднага би могла да подаде сигнал и да даде знак, че има забавяния на заплати. Имало е такива случаи с реакция. Работодателите реагират. Даже си спомням наскоро, че излезе съобщение, че 12 фирми всъщност са били преустановили дейност, защото са забавили изплащания на заплати и на осигуровки. По отношение на младите юристи, нямам представа дали става дума за държавна администрация или за частни фирми. Там правилата са съвсем различни, така че в зависимост от това къде е юриста, правилата са различни. В администрацията подценени ли са младите юристи? Не мога да кажа. Това, което мога да кажа, е, че има рамка, но тази рамка в момента позволява огромни разлики. Ще се опитаме да я подредим, както каза, за следващата година. Профил с името Ангелов консулт засяга темата за работещите пенсионери в системата на МВР и на Министерството на отбраната. Той коментира, че не е честно тези хора едновременно да получават висока пенсия и редовна заплата и ви пита дали възнамерявате да направите някакви промени в законите, с които тази възможност да бъде ограничена. Всъщност аз го направих Министерство на образованието и науката миналата година. Всички пенсионери и учители, и директори, и служители с няколко съвсем малко на брой изключения бяха пенсионирани точно по тази причина. Министерство на вътрешните работи също трябва да върви този процес. Разбира се, трябва много да се внимава да не се оголят определени дейности. Но, както виждате, министърът е млад, амбициозен, много активен. Аз съм сигурен, че той ще предприеме стъпки в тази посока. Просто началният етап на работата му беше фокусиран върху другите непосредствени задачи. Борбата с наркотиците, мигрантите, подготовката за Шенген, така че това остана малко на заден план, но съм сигурен, че ще има действие в тази посока. Мирослав Георгиев ви задава въпрос, който също е своеобразен Evergreen. Как правителството се бори с демографската криза? Най-мощното средство за борба с демографската криза е да направим живота по-добър в България. Това означава по-високи доходи, приветливи училища, болници, в които да искаш да отидеш, когато имаш нужда, а не да се притесняваш как ще те посрещнат, дали трябва да доплащаш. Така че борбата за нормален живот в България е всъщност борба срещу демографската криза. Друга много важна част и по нея работи много сериозно, това е привличането на инвеститори, които да дават високи заплати, което става само с производство с висока добавена стойност. Ето, в понеделник бях в един институт, който на пръв поглед е научен. Това е Института по изкуствен интелект, Insight, който отворихме миналата година, точно по време на предишното редовно правителство, който работи много сериозно с водещите фирми в света. Той е получил финансиране вече от някои от най-големите компании, само Google, DeepMind ще спомена. Води преговори с други световни компании, буквално от целия свят. Все още част от тези проекти не са обявени. Ето ви начин вие да привлечете най-светлите умове в тази област в света и те успяват да го направят. От Белгия е дошъл професор, който е водещ специалист в света в областта на анализа на образи и нещо, което се използва при автономните коли, при сателитните снимки. Този човек от Белгия е дошъл да живее в България. В института се запознах с поне няколко чужденци имаше като млади учени и десетина докторанти. Това са хора, които бяха дошли от целия свят тук да живеят, да работят в България. Ето това е начинът да решаваме демографската криза, когато създадем най-добрите възможни условия за работа. И създадем условия да примамим не само тези умове, но и семействата им. Те не идват сами, те идват с семействата си. Всеки от тях е с семействата си. При мен в Софийския университет ние имаме една млада постдокторантка дойде, завършила докторантура във Франция, идва да живее в България заедно с приятеля си, който пък работи в френска фирма, която е дошла и отворила офис в България. Така че този процес се случва, но трябва да отиде на съвсем друго ниво.
И това е една от задачите именно на едно такова управление като нашето, което осъзнава колко е важно ние да създадем работни места, които привличат най-добрите умове в света, защото по този начин се отварят работни места и за другите. Това трябва да разберем, че привличайки хора с висока квалификация, ние създаваме работни места за цялата верига след това и за семействата им, както казах. Да видим сега къде ги създаваме тези работни места. Марчо Артонов се пита, кога ще видим реални регионални политики срещу създадените условия за икономически и социални дисбаланси между София и останалата част от страната. Той иска да знае дали ще предложите промяна на регионите на ниво NUTS NUTS 2. Не се предвижда промяна в регионите, но за сметка на това ние започнахме вече работа, която да промени този дисбаланс. Той действително е много тежи. София, Пловдив, надолу тази линия около магистралите, тя се развива сравнително добре. София съответства на всички очаквания за един среден европейски град, но това става за сметка на други региони. Това, което заложихме още миналата година в оперативните програми, е, че 50% от средствата ще отидат в Северна България, точно за да почнем да наваксваме спрямо това изоставане. Да припомня идеята за Северозападния университет, който аз действително подкрепям във Враца, обяснявайки, че без стабилно висше училище в целия този регион на запад от Плевен, ние няма как да очакваме този регион да се развива, да привлича инвеститори и да задържа млади хора. Ето ви демографски проблем, който трябва да се реши. Искам да кажа, че там всъщност работим. Търсим възможност за развитие на този университет. Не сме се отказали. Ето ви стъпки, които правим в тази посока. Разбира се, няма как да подминем проблемите с автомагистрала Хемус. Отново там проблема не е в средства в момента. Проблема е в това, че започвайки строежи, които не съответстват на правилата, не съответстват на законите, без съответните строителни книжа, без да раздавайки пари, без да има даже трасе, през което да мине магистралата, е създадена една огромна каша по отношение на това как да се продължи и затова няколко правителства в момента не могат да продължат строителство, което е спряно заради тези неразбори. Така че там трябва да работим заедно с политиците в Народното събрание. Знам, че министъра на регионалното развитие подготвя вариант, който да предложи, за да отпушим процеса на законово и документно ниво, защото иначе той е запушен. Да, аз мисля, че някой ви беше задал въпроса кога ще има магистрала Хемус. Отговорът отново е друг път. Отговорът е отново, когато се разберем, че трябва да престанат да се обжалват всякакви обществени поръчки, които се отворят, включително и тези, които сега са отворени. И когато политиците престанат да спорят, може ли да се строи незаконно? Не може да се строи незаконно. И трябва да се отпушат всички тези незаконни строежи, което изисква и съдействие от страна на Народното събрание. Марчо Артонов споделя също едно свое наблюдение, че се прокарва политиката София над всичко. И дава пример, че по оперативната програма Транспортна свързаност ще бъде финансирано разширяването на столичното метро с нови станции, но не и лот 3 на магистралата Русе-Велико Търново. Кога ще е готово това трасе? Всъщност по магистралата или по високоскоростния път Русе-Велико Търново се работи и по всички лотове в момента се работи, разбира се, на различни етапи. Няма връзка между двете. Една от причините да се прехвърлят средства към метрото в София е, че се оказва, че част от средствата по оперативните програми не могат да бъдат използвани така, както са замислени, защото проектите по някаква причина са забавени. Така че част от проблема с работата извън София, че в София често има добре подготвени проекти, които бързо могат да стартират, както е в случая с метрото, докато на други места, както е да кажем с ВИК, циклите, пречиствателните станции, проектите се бавят страшно много, дали поради липса на капацитет или, аз бих казал много често, поради сблъсък на икономически интереси. Виждал съм го това в Шумен, откъдето бях избран в Народното събрание. Не могат да се разберат политическите сили, коя от приближените им фирми да построи път, да вземе поръчката.
Докато не престанем с тези политически боричкания за сметка на хората, там проектите винаги ще се бавят и това е голям проблем. Така че моят призив... Готови ли сте да назовете кои са фирмите, кои са партиите? Това е работа на прокуратурата да влезе в конкретните там проекти и да види къде има нарушения, защото има сигнали за такива нарушения и да почне да търси кои са виновните. Това, което виждат гражданите, е забавяне. Те не виждат защо, но всички обсъждат, че то се знае. Тази фирма е на този, тази фирма е на другия. Те не могат да се разберат помежду си. Това е ясно как работи като механизъм. Въпросът е политическите сили да се опитаме да избягаме от това политическо брокерство, което стана дума, министъра на регионалното развитие скоро го каза за ремонтите на пътищата. Извън София, в регионите, хората го виждат в почти всички големи проекти. Така че тук има отговорност и на политиците да излезат от този режим на, как да кажа, на раздаване на порции, айде по този начин ще го кажа, защото иначе няма как да се развиваме бързо напред. Марчо Артонов задава още един въпрос. Каква е истинската причина да предложите от 30 до 50% отстъпки за тол таксите на едрите превозвачи? Според него аргументите, че така ще се потисне инфлацията и ще се подпомогне бизнеса, са обида за интелекта на хората. Не знам каква обида е. Винаги, когато вие товарите транспорта с допълнителни разходи, вие всъщност товарите постепенно и цените, които се натрупват по веригата на стоките, които трябва да се превозят. Така че, разбира се, има известен антиинфлационен елемент. Втората причина е, че не е насочено само към едрите, както беше казано там, превозвачи. Всъщност по-малките фирми, които трябва да също да извършват дълги курсове, също имат проблеми. Даже е по-голям проблема за тях, тъй като те имат по-малък оборот, по-малък капацитет. Така че това правило се въвежда за всички над определен километраж за година. В това отношение направено е по правилата, съответствено на европейските директиви. Сега има там един спор колко би могло да бъде намалението. Аз съм сигурен, че накрая решението ще съответства на европейските директиви. Надявам се да са го съобразили, но тук няма преференция за едните или за другите. Всеки, който съответства на правилата, ще може да се възползва от това намаление. Йовко Дойчинов коментира темата за войната по пътищата и вашите усилия да намалите другираните шофьори. Той споделя мнението, че не става дума само за другирани шофьори, според него и за пешеходци. Затова, според Дойчинов, усилията на държавата трябва да бъдат насочени към спиране на разпространението и производството на наркотици, а не към борбата с последствията от тях. Какви мерки предприемате? Точно така е. Ние всъщност имаме две различни координационни групи, с които аз се срещам регулярно, поне веднъж месечно, понякога и по два пъти. Едната е посветена точно на спиране на вноса и разпространението на наркотици, в смисъл на едро ниво. Там работим съвместно с международните организации, с Европол и имаме някои много успешни акции. Да припомня тази акция, при което беше разкрита лаборатория, в която имаше тонове прекурсори за производство на амфетамини. Такъв тип лаборатория изобщо в региона никога до сега не беше откривана. Главна дирекция борба с организираната престъпност, съвместно с прокуратурата, извършиха акцията безупречно. Успяха да заснемат престъпната дейност, всичко да подготвят, така че в момента аз се надявам тези лица да бъдат осъдени за нещо, което до сега не сме виждали в този вид в България. Отделно имаме група, която е свързана с безопасността на пътищата. Това са две различни групи. Ясно е, че там имаме друг акцент и това е бързото изваждане на пробите от лабораториите обратно, за да не се бави процеса по наказанията. И в момента там работи много сериозно. Другата седмица ще бъда във Военно-медицинска академия. Обсъждаме с лабораторията там как да се ускорят процесите. Така че да не се чака. Стартираме вече, да, закупуването на апаратура. Има средства отново. Времето, което ни трябва е за да минат обществените поръчки и за да се подготвят специалисти, които да работят с тази апаратура. Тя не е
Тя е сложна апаратура. Предполагам, че ще я видите другата седмица. Ще покажем на журналистите. Всъщност работи много усилено там. Колко ще ускори това процеса по излизане на пробите? Целта е пробите, свързани с наркотиците, да излизат максимум до седмица. Като това, което обсъждаме в момента, е когато има произшествие, особено ако има тежко произшествие с загинали, дори в следващите седмици ние да можем да вадим пробите максимално бързо до седмица. Така че да има такъв елемент на приоритизиране на пробите и да излезем от този цикъл, при който хората чакат по 6 месеца да видят какъв е резултат. Всъщност очаквам резултати следващите седмици да променим тази организация. А тестовете на МВР ще ги смените ли, защото тези доказано дават отклонения и грешки? Няма как да се сменят. Истинският тест, който дава резултати, той е безспорен. Това са кръвните проби. Кръвните проби. По-скоро това, което трябва е да се затегнат някои вратички в закона, никой да няма право да не даде тест. Имаме един вариант, който обсъждаме в момента. Той може да стане и с промяна в закона, и с промяна в наредбата. Ако някой откаже кръвен тест, което би трябвало да бъде забранено по всякакъв начин, ако все пак откаже, тогава да имаме друг вариант, при който да направим надеждна проверка. Така че обсъждаме и това с колеги химици. Нали? За щастие, с тях мога да влеза в много професионална дискусия. Какво е надеждно, какво е възможно, какво съответства на европейските стандарти в тази област. Миро Илиев питах, кога ще спрем да лепим колите си с стикери за застраховки и екологични категории. Наистина е малко абсурдно да слагаме хартиен стикер за електронна винетка. А Татяна Нецова иска да знае защо продължава бумащината във всички институции и кога ще влезе електронното управление, след като според нея всяка институция продължава да изисква на хартия, бележки, удостоверения и всякакви други документи. Така, първо за стикерите да почнем. В Народното събрание има внесен законопроект, който да премахне изискването от стикера с проверката, така че очаквам да бъде прият в най-скоро време. Мисля, че беше внесен и в предишното Народно събрание, просто не стигна време да бъде прият. За екостикерите все още няма съгласие, има някакви възражения. Надявам се институциите, говоря за министерствата, помежду си да се разберат, така че да бъде внесен законопроект, там също ни трябва промяна в закона. По отношение на електронното управление, всъщност в момента се работи доста усилено. Да припомня, че Националната агенция по приходите не просто направи електронни форми, които ние да използваме и да попълваме. В последните години вече те ни попълват формите. Аз самия попълвам такава форма. Тя вече е попълнена. Трябва само да прегледаме. Ето ви един прекрасен пример за електронна услуга, която се дава от държавата до всеки един гражданин. Отделно има всъщност над 1000 услуги електронни, които в момента са осигурени и при които се обменя информация между различните администрации, за които гражданите вече даже нямат отношение. Нека да спомена, че когато обсъждахме преди около 3 седмици беше механизма за обхват на учениците, тогава възникна една идея и тя възникна на самата среща да се разберем с електронно обслужване, да осигурят тези медицински бележки, които учениците в момента трябва да носят трябва на ръка. Да и всъщност те вече са готови. Другата седмица ще го обявят официално. Те са готови. Тази учебна година ще стартира с електронни бележки, без да има нужда от хартиени бележки. Още повече, че там изкочи един проблем, че може би има злоупотреби с тези медицински бележки. Ясно е, че когато това влезе в електронния регистър, никой няма да може да злоупотребява. Да припомня за рецептите, зелените и жълтите, които минаха на електронно, само в дигитален формат. Така че този процес върви и върви много бързо и специално в здравната система ви уверявам, че много неща ще се променят в следващите месеци, когато бъдат вкарани тези електронни услуги. Примерно, ако някой с вашето име се разпише, че използва здравна услуга, вие моментално ще получите съобщение, така че вие ще видите
Дали някой злоупотребява с вашето име? Няколко медийни разследвания последните седмици показаха точно такива злоупотреби. Точно така, за това говорим и никой няма да може да злоупотребява с медицински изделия, с записване в болница от ваше име, с купуване на лекарства от ваше име. Всичко това ще стане видимо и аз съм сигурен, че това ще помогне много да се изсветлят практики, които в момента гълтат пари, без да дават принос в здравето в България. Сега малко енергетика. Един дежурен въпрос към вас. Калян Христов иска да знае каква е причината да продаваме оборудването за АЕЦ Белене на държава, която е фалирала. Според него, ако довода е това, че Украина има специалисти, които да използват това оборудване за изграждането на централа, не е ли по-добре България да наеме тези специалисти и те да дойдат тук да ни построят Белене? Първо да припомня, че това оборудване стои от години там на съхранение и всъщност всякакви опити да бъде построена Белене тук в България за момента не срещат необходимата икономическа обосновка, която да привлече инвеститори. Така че това оборудване да продължава да стои там, без да има инвеститори, които са готови да го реализират, няма никакъв смисъл. Второ, докато може да е имало някакво колебание преди Русия да нападне Украина, в момента няма никакъв смисъл да обсъждаме повече това оборудване. Ясно е, че агресора дълги години ще бъде под санкции от страна на Европейския съюз, така че ние няма как да работим с Русия по отношение на построяването на тази площадка. И тъй като става дума за оборудване, което струва изключително много над милиард, аз не искам да давам оценката все още, тя е готова. Всъщност е изключително добре, че се появи някакъв купувач, който е готов с неговите инженери, с неговия начин на действие, който има други правила, които в момента може да приложи. И той е готов да купи това оборудване. Дали е фалирал или не, не знам. Това, което знам е, че той трябва да плати това оборудване, съгласно оценката, която е направена от международен одитор. В това отношение ние следваме решението на Народното събрание и аз много се надявам тези преговори, които започнаха, да свършат успешно. Успоредно с това ние си развиваме ядрената енергетика. Това, което не стана много ясно, искам да го кажа много ясно. Тези реактори, за които взе решение Народното събрание, за които почнахме вече преговори с Westinghouse, имат една особеност, която други реактори нямат. Те имат възможност да намалят мощността си сравнително бързо, така че те могат да се комбинират по един уникален начин с възобновяемите източници, примерно с фотоволтаиците, с ветрогенераторите, което ги прави изключително удобни, подходящи за комбинация с новите енергийни източници, които ние така или иначе вече въвеждаме в нашата енергийна система. Емилиано Джеф се интересува докъде върви процеса с съдебната реформа. Съдебната реформа стартира с законите, които бяха приети още в последната сесия на Народното събрание. Тези закони, които бяха свързани с контрола върху дейността на главния прокурор, възможността да бъде разследван, това бяха първите стъпки в тази посока. Но за да завърши този процес, трябват още сериозни промени в законодателството. На първо време, следващите дни, очакваме развитие по антикорупционния закон. Там има препоръки от Европейската комисия, от Венецианската комисия. Последната ми информация, че има съгласие, как ще изглежда законопроекта, който ще бъде гласуван в зала. Очаквам следващите дни той да бъде приет. Успоредно с това трябва да бъдат приети промените в Конституцията. Това ще изисква малко повече време. Разчета е до края на годината. И успоредно с това трябва да се подготвят промените в структурата и състава на Висшия съдебен съвет. Структурата чрез промените в Конституцията и съответните закони, които са свързани с промените в Конституцията, а за състава трябва да бъдат направени съответните избори съгласно новите правила. Така че това ще отнеме още няколко месеца, но това е ключово, за да знаем, че системата е подредена по правилния начин, което означава с минимално политическо въздействие, само до толкова, доколкото трябва да се проведат избори, в които участва парламента. Големия порок на съдебната система днес е, че тя е силно зависимо от политическите сили и това се опитваме да премахнем.
Същия господин иска да знае дали службите вземат някакви мерки срещу руската пропаганда в социалните мрежи. Службите могат само да подадат информация, подават дали ли има такава пропаганда. Да, в някои случаи подават, но има проблем с регулацията. Първо, балансът е много фин по отношение на това. Ние не трябва да забраняваме свободата на словото по никакъв начин, не трябва да ограничаваме. От друга страна, трябва да ограничим лъжите, защото тук говорим за откровени лъжи, дезинформация, мултиплицирана с определени технически средства. Но това не е работа на службите. Службите имат други задачи и тук, както знаете, имаме спорове, примерно, с регулаторите. Някои от основните регулатори казват, това не е наша работа, всеки си дига ръцете, но всъщност най-добрият начин е точно медиите с техните етични комисии, съвета за електронни медии да се саморегулират, вместо да трябва да влиза някаква външна сила, образно казано, за да ги регулира. За съжаление, това не се случва успешно в България. Росен Русев ви пита, кога ще спрете да слушате посолството и ще започнете да слушате българския народ? Аз не слушам никакво посолство, не знам кое посолство има предвид, защото виждам доста политически сили, които слушат руското посолство. Аз всъщност слушам съвестта си на първо място, принципите си, разбирането за това какви са националните цели, какви мерки сме заложили за да постигнем тези национални цели. Ние в края на краища имаме управленска програма и аз следвам нея. Но по никакъв начин не мога да се съглася националните цели на България да се окаже, че всъщност са националните цели на Русия. Не, няма как да се съглася с това. Надежда Налбанчева пита, кога ще се премахне практиката две училища да се помещават в една и съща сграда. Тя визира проблем във Варна, но това не е специфичен проблем за Варна. Има го и в другите градове. Какви мерки предприема държавата, за да могат всички училища да разполагат със самостоятелна сграда? Какви инвестиции се правят за строежа на нови сгради? Кога децата ще почнат да учат в една смяна, ви питам аз като майка на двама ученици. Така е, този проблем продължава вече доста години. Да припомня, че в Закона за предучилищно училищно образование изрично беше изискано да се мине към едносменен режим на обучение. Беше създадена програма 3 годишна с 210 милиона лева от предишното правителство, която даже се оказа, че не беше използвана, тъй като нямаше достатъчно проекти и темпото, с което се развиваха, не бяха достатъчни. Ясно е, че тази програма не е достатъчна. Затова в плана за възстановяване и устойчивост ние заложихме средства за 8 нови училища и за 8 нови детски градини. Така че част от основната бройка детски градини отиде в София, тъй като тук е най-голям проблема. Но училищата бяха в Варна, в Бургас, в Пловдив и в София. Така че във Варна специфично имаме предвидени две сгради, доколкото си спомням, които да бъдат изградени по плана за възстановяване и устойчивост. И това няма да е достатъчно. Затова с министъра на финансите се разбрахме и в бюджета за 2023 година беше включена нова програма за изграждане на нови сгради, отново 3 годишна, с възможност за нови, други проекти да бъдат включени. Така че ние средствата сме ги осигурили. Въпросът е отново да има проекти, което е отговорност на общините, за да може, когато средствата са на лице, да може да бъде финансиран конкретен проект. Във Варна знам, между другото, че са напреднали в това отношение, но има други места, където парите са на лице, проектите ги няма. Димитър Иванов се интересува кога най-после ще започнете да се допитвате до авторитети в съответните правни области, преди да решите да промените или да приемете нов закон, пък после ставаме свидетели на некачествено законодателство, което в момента, по неговите думи, е в излишък. Първо бих разделил дейността на Министерски съвет от дейността на Народно събрание. При нас има определена процедура. Тази процедура изисква режим на обществено обсъждане един месец. Отделно се провеждат работни срещи с най-различни участници в процесите. Така че при нас процедурата е доста подредена
преди да внесем един законопроект в Народното събрание. Там вече има доста често, бих казал, скъсени процедури, без достатъчно обсъждане, но аз не бих искал да говоря от тяхно име. Понякога е добре да се действа спешно. Виждате, някои закони бяха отлагани изключително дълго време, както е случая с домашното насилие, закони свързани с безопасността по пътищата. Да, бързаха, защото там всеки ден можеше да означава нова жертва на пътя или нова жертва на домашното насилие. Разбира се, ако това бързане е свързано с некачествени закони, трябва да се действа след това, да се усъвършенстват, но другата крайност да отлагаме непрекъснато и да казваме няма да приемаме закон, защото не е съвършен, също не работи. Също трябва да се намери правилния баланс. Димитър Иванов има още един въпрос. Когато битовите потребители излязат на свободния пазар за ток, ще има ли субсидирани програми за закупуване на соларни панели, за изолация на жилища и за смяна на старите електроуреди с по-модерни, по-енергоспестяващи? Дори сега действат програми, доколкото спомням, финансирането е по оперативни програми за енергийна ефективност, така че в някои градове в момента се обменят уреди, по плана за възстановяване и устойчивост има доста голям отново обем от средства, свързан с саниране, макар и с малко променени правила. Така че въпросът за енергийната ефективност през следващите години ще бъде непрекъснато на дневен ред с финансиране, включително и с солари, това, което беше поставено като конкретен въпрос. Това, което е необходимо да се разбере обаче, че вкарването на солари и на допълнителни възобновяеми източници изисква и средства за съхранение на енергия. Това беше идеята на батериите, които обсъждахме миналата година. С намаляването на обема на тези батерии, които държавата беше готова да инвестира в тях, да финансира. Сега трябва да променим модела и има такава промяна в плана за възстановяване и устойчивост. Този, който слага нови фотоволтаици, да кажем, трябва също да се погрижи за съхранение на енергията, защото енергийната ни система не може да поеме всички тук гигавати. Тук говорим и за битовите потребители, за хората, които на собствения си покрив ще сложат соларни панели. Да, ще има възможност да комбинират това и с системи за съхранение на енергия при тях. Ще или бъдат и подпомогнали, да сключват... защото май най-скъпото са батериите в цялото. Да, това е идеята, че ще имат и двата варианта. Ако може да поеме енергийната система, тогава да се сключва договор с енергийната система. Но да имат и опция, примерно се обсъжда в индустриални паркове, те да могат да си направят собствено депо, да кажа, за съхранение на енергия. Могат да бъдат батерии, могат да бъдат други варианти, в които съответно да се подпомогнат възобновяемите източници, така че да бъдат максимално полезни. А какво става с ремонта на ПАВЕЦ Чаира, питат хората? Какво е становището на Тошиба? Това е именно чудесен пример. ПАВЕЦ Чаира е всъщност най-добрата възможност, която ние в момента имаме в България за съхранение на енергия. За съжаление, в момента хидрогенераторите не работят именно заради тази повреда, която беше установена. Има в момента експерти, които са от Швейцария, които обследват. Аз наскоро имах среща с японския посланник. Казах колко е важно за нас като приоритет и така отново потвърдих, че е изключително важно за нас експертите от Тошиба, които са монтирали тези агрегати, да бъдат част от процеса. Имам информация от министъра на енергетиката, че и те са влезнали по съоръженията, правят снимки, обследвания. Очевидно има механични проблеми. Има няколко хипотези. Едната от тях, че става дума за старение на материала. Mm-hmm. Това са уникални съоръжения. Такива в света това е било първото съоръжение от този тип. Така че има все още обсъждания за това каква е точно причината и какъв е най-добрият инженерен подход, за да бъде решена тази причина. Там има възможности първо за ремонт, които са по-евтини, по-бързи, но истинското решение изисква много сериозна инвестиция, която също обсъждаме в момента и с Тошиба включително. Май няма смисъл да ви други. Питам кога ще работи. Не, докато няма ясен инженерен проект.
Но също така има идеи да развием този тип хидросъоръжения и на други места, не само в Чаира, тъй като това действително е дългосрочното решение за съхранение на енергия в големи обеми. Това беше анонсирано от министъра на енергетиката на среща, свързана с развитието на енергийната система, но това изисква инвестиции, които са много сериозни и по-дългосрочни във времето. Кога най-после икономическият растеж на България ще премине 6-7%, за да може наистина да спрем да догонваме останалите европейски държави, да се изравним с тях, пита Димитър Иванов. Всъщност, ние сега догонваме европейските държави. Трябва да е ясно, че в момента икономиката в света, общо, включително и в Европа, е в долната част на икономическия цикъл. Виждаме, че държави като Германия, Франция, те са около нулата, даже под нулата по отношение на растеж на брутния си вътрешен продукт. България все още за тази година е около и над 2%. Надявам се да успеем да запазим това развитие, така че ние все още догонваме, но с по-ниски темпове от това, което успяха други държави да направят. Румъния дръпна изключително много през последните 10 години. Преди това Чехия, Унгария, Полша. Така че това, което ние не успяваме, е да вдигнем темпото и разбира се, за да стигнем до 6-7%, трябва ние да сме в другата част от цикъла, когато всички растат нагоре, ние да сме над тях в техния цикъл. Тъй като ние сме с основни търговски партньори, Германия, Италия, това са държавите, с които най-много търгуваме и за които изнасяме. Но за да стане това, безспорно, ние трябва първо да си оправим правосъдната система, защото инвеститорите искат да знаят, че отиват в стабилна държава. И второ, трябва да са сигурни, че няма да има изненади по отношение на данъци. Третото, което търсят, е специалисти, но това е проблем в България в момента, така че тук опираме до една друга тема. Как можем да доквалифицираме и да преквалифицираме кадри, които в момента не са толкова много в България, но това е широка тема. Ако почна да говоря за нея, ще ми трябва 20-30 минути. А постъпват и още въпроси. Александър Ингур пита, какво прави нашето правителство в областта на сигурността във връзка с руската агресия в Черно море? Съществува ли заплаха за българските морски пристанища? За момента не виждаме никаква пряка заплаха за българските пристанища. Все пак това е българска територия. Ние имаме 12 мили наши териториални води около пристанищата, така че до момента никой не се е опитвал да наруши тази част. По-скоро се вижда едно желание да се блокира част от икономическата зона, която е извън териториалните води. Това, което правим, е първо да работим заедно с нашите съседи, Румъния и Турция от другата страна, така че всяко едно действие в Черно море от наша страна да бъде общо на нашите черноморски държави. Отделно подадена информация в структурите на НАТО, на най-високо ниво е вдигната тази, как да кажа, това предупреждение, че се опитва Черно море да бъде направено, както се казва, Руско езеро, защото виждаме, че има такива желания. Единственият начин да се противопоставим е на принципа на сила се отговаря с сила. Нищо друго няма да работи в този случай. Какво имате предвид? Имам предвид, че ние трябва да развием нашите военноморски сили. Там тече проект, той се развива с двата кораба, корпуса на единия пуснат на вода, другия корпус се изработва в момента в корабостроителницата във Варна, закупено е и се доставя оборудване за тези два кораба. Ние просто трябва да изградим това, което ще ни защитава. Междувременно се купуват ракети за бреговата охрана, така че никой да не посмее да приближи градовете и пристанищата на България. Нека да припомним, че се е случвало преди много-много години Варна да бъде обстрелвана от морето. Ние не трябва да позволим това нещо. Защото да не обстрелвана точно от Русия. Един провокативен въпрос от Албена Шавел. Откакто направихте сглобката и взехте властта, цените на горивата растат неудържимо. Некадърни ли сте или нарочно го правите, го пита тя?
цените на горивата в България зависят от регионалния пазар. Всеки, който погледне какви са цените в Румъния, в Гърция, ще види, че в България са малко по-ниски от тези в Румъния и доста по-ниски от тези в Гърция. Но ние имаме и дерогация. Защо? Защото, сега ще кажа и за дерогацията, защото всъщност това е един пазар. Разликата в Гърция е, че там акцизите са по-високи. Така че ние не можем да контролираме цените такива, каквито са. Нека да кажа, това е много важно да се чуе, че преди 2-3 месеца цената на нефта на международните пазари беше под 70 долара за барел. В момента е 90 и над 90 долара за барел. Така че цената на нефта се отразява директно върху цената на горивата. Ако някой твърди, че някой е некадърен, тогава трябва да каже същото за цените на бензина в цяла Европа. Значи всички правителства са некадърни по тази логика. По отношение на дерогацията. Народното събрание в началото на тази година прие един закон, който няма как да работи. Той просто е нефелен, ако трябва да използвам тази цветиста дума, защото няма как да бъде вкаран в употреба. Той противоречи на европейското законодателство. Това, което Делян Добрев пише периодично, опитвайки се да уязви някого, просто не може да се реализира и той го знае прекрасно. Вместо това, с друг закон, който е за изземане на свръхпечалбите на енергийните фирми, в случая на Лукойл, държавата получава 40% от печалбата на Лукойл. Така че това, което много се анонсира в медиите, е как Лукойл прави свръхпечалба. Това, което е добре да се знае, че от тази свръхпечалба 40% всъщност идват в българския бюджет. Така че това е начина да можем да отговорим. Ако някой иска да промени това, нека да бъде така добър да си погледне законодателството, включително и Делян Добрев, който има законодателна инициатива, и тогава да търси развитие по закон, който може да бъде реализиран. Ето пак за дерогацията. Томислав Бобчев, ако дерогацията за Лукойл бъде отменена толкова рано, има ли риск местната рафинерия в Бургас да няма време да диверсифицира доставките заради сериозните предизвикателства за доставяне на суров петрол в Черно море през Босфора? Експерти твърдят, че това не само може безконтролно да надуе цените на дизела, но дори може да доведе до временен недостиг. Просто няма алтернативни източници, казва господина, на цена, която хората могат да си позволим. Да очакваме ли съдбата на Булгартабак да сполети и Нефтохим? Това, което правим като правителство, е именно да избегнем всякакви възможни рискове. Както стана ясно в медиите, ние имахме две заседания на съвета по сигурността към Министерския съвет. Всички рискове бяха внимателно обсъдени, описани са в доклад. Този доклад е изпратен в секретно деловодство на Народното събрание, така че призовавам всеки народен представител да се запознае с доклада и да види какви са рисковете. Аз не си представям такава апокалиптична картина, както е описана тука. Но ако се направят резки движения, които не са внимателни, могат да се реализират и някои от най-лошите сценарии. Нека да кажа ясно. Можем да излезем от дерогацията, без да се променят цените. В смисъл, както казах, цената на пазара тя е такава, каквато е в региона. Но ако се направят резки промени, които са необмислени, а такива бяха предлагани в Народното събрание, могат да се реализират и доста черни сценарии. Марин Влашков и Иван Вешев питат кога ще има осъдени бивши и настоящи политици за далаверите им и за корупционни практики. Вие, между другото, следите ли сагата Бошков? Следя, доколкото мога да видя това, което става по медиите. Нека ясно да кажа, този, който казва кой е виновен, който осъжда, който праща в затвора, това е правосъдната система. Това, което е при нас към Министерски съвет, това са следователите, които работят под ръководство на прокуратурата. Това са службите, които не знам по чие ръководство работят, но нали, ги използваме тогава, когато има искания към тях. Те подават сигнали. Оттам нататък правосъдната система, прокуратура, съдебна система, те решават кой е виновен и те трябва да кажат кой трябва да влезе в затвора.
Това е, което в момента не работи добре, за това искаме правосъдна система. Има много ясни доклади, примерно от Антикорупционния фонд. Не е лошо да се погледнат. Аз в началото на тази година присъствах на представенето на техния годишен доклад. Те казаха, вижте, до сега е имало, колко бяха, 13 или 14 процеса за корупция и от тях само един беше завършил с осъдителна присъда за госпожа Иванчева. Е, няма как. Всички знаем, че това не е представително като присъди спрямо нивото на корупция, което имаме в България. Но пак казвам, това са въпроси към правосъдната система. Има проблеми там, опитваме се да ги решим, но отново основните средства за решаване са законите и промените в Конституцията в Народното събрание. Антон Рашев се интересува, кога ще спрете явната корупция по границите на България, която възпрепятства нормалното придвижване на стоки и на услуги? Знаете, че борбата за контрола върху капитан Андреево е жесток. Капитан Андреево е огромен пункт, даже за световни и европейски размери. Това е втория най-натоварен сухопътен трансграничен пункт. В случая между Азия и Европейския съюз, но съпротивата там срещу промените е жестока. Нямам друга дума, по която да кажа. Това, което направихме е да осигурим за Българската агенция по безопасност на храните допълнителни апарати. Те вече са монтирани за анализ на стоките. Опитваме се максимално да се преборим с частните фирми, които жалят всичко и се опитват да си запазят територия, така да се каже. Изключително тежко е от юридическа гледна точка, защото договорите, които са сключени, са много неизгодни за държавата. Всъщност, това е част от проблема. Когато заварим сключен договор, ние понякога не можем да го прекратим, защото последствията могат да бъдат много тежки. Това, което се опитваме, е да отстраним максимално частните фирми, за да установим държавен контрол във всяко едно отношение. Васка Соколова иска да знае, ако не бяхте министър-председател, наистина ли щяхте да промените датата на националния празник от 3 март на 24 май? Иска честно да й отговорите. Абсолютно честно казвам, за мен, след като видях как госпожа Митрофанова се опитваше да ни обяснява как трябва да честваме 3 март, след като дойде от Русия патриарха и се накара на нашия президент какво казваме ние по тези празници, аз разбрах, че този празник вече той не обединява българите. Няма как да ни обедини, защото той винаги може да бъде тълкуван по два съвсем различни начина. Единият начин е да кажем, това е празника, с който ние сме създадени като държава и това е, което помним като деца и аз бих искал да е такъв. Но в същото време това е и празника, в който една имперска сила се опитва непрекъснато да ни напомни, че ако не беше тя, ние нямаше да съществуваме като държава. Нека да кажа обратното. 24 май за мен е символа на това, че ако не беше българската държава с княз Борис I и след това с цар Симеон, нямаше да има може би тази руска държава, която след това ни е освободила, защото тя се е обединила първо около Киев, след това в Московията, както се е казвала по това време, именно защото българските книги, с нашите духовници, с първите патриарси там, които са били българи, са успели да обединят тези разпокъсани по това време племена, за да направят една държава, която държава сега да се намира със столица в Москва и да се нарича Русия. Така че историята е много сложна и това, което се учи в нашите учебници, в училищата, това, което казваме на децата, е малка част от тази история. И затова, когато някой почне да ни обяснява, че някой се опитва да подмени историята, аз изобщо не съм съгласен с тази теза. Напротив, аз познавам историята доста по-добре от тази, която пише в учебниците. И господин Костадинов я познава тази история. Но той предпочита да разказва тази, която устройва само едната страна. Аз искам да бъде разказана цялата история. И с освобождението на България, и с борбата срещу съединението, която е пределно ясна в историята. И с оттеглянето на руските офицери от българската армия, когато след съединението България е нападната от Сърбия. Има много неща, които да се кажат и те са истинската история.
Драгомир Димитров пита защо теглите заеми и ви напомня, че нали като се спрат кражбите, щеше да има пари за всичко. И всъщност заемите, които теглим в момента, са основно за връщане на предишни заеми. Общо процентно брутния вътрешен, т.е. държавния дълг спрямо брутния вътрешен продукт остава горе-долу на едно и също ниво, около 20%. Дали ще нараства или не, в огромна степен зависи от това, доколко ще успеем да, така, да оставим икономиката да работи. Нека да напомня, миналата година все пак България беше на първо място в една позитивна класация. Това беше по ръст на икономическото производство. Така че цялата тази идея как ще изпаднем в фалит, как не може да се направи бюджет, беше напълно, тотално разбита в момента, в който редовното правителство стъпи в длъжност, направи си бюджет, този бюджет се изпълнява, приходите започнаха да нарастват, защото имаше спад на приходите и това означава, че служебното правителство преди нас просто не ги е събирало. Така че тези истории, как ние имаме проблеми с икономиката или с бюджета, просто не са верни. Това, което трябва да направим, е да ускорим икономиката, това, което беше питано, но това става с привличане на инвеститори. И второ, да увеличаваме доходите на хората, особено на тези с ниски доходи, за да може да изпреварим инфлацията. И всъщност България е една от малкото страни, в които всъщност средното ниво на доходите съответства на инфлацията, даже е малко отгоре. Проблема е, че хората с ниски доходи усещат много по-тежко проблемите с инфлацията. Александър Влок иска да коментирате приетите в последно време промени в закона за движение по пътищата. Редно ли е някои от тях да бъдат преразгледани и коригирани и смятате ли, че бяха допуснати грешки? Това, което трябва да си поставим като топ приоритет в България, това е човешкия живот. Това е една ценност, която в Европа, ако щете и в Съединените щати, човешкият живот е най-важното богатство, което вие имате, защото всеки един човек може да създаде много други материални блага. Това, което ние имаме като източна култура, останала по някаква причина, е, че видите ли, има други неща, които са по-важни. Затова аз действително изповядвам това, че човешкият живот трябва да бъде поставен като много по-висок приоритет в законите ни, в бюджетирането ни, в здравната ни система. От тази гледна точка, аз смятам, че промените, които бяха направени, са важна стъпка в правилната посока. Оказа се, че когато слагате глоби, тези, които са богати, които имат скъпите коли, не им пука. Те си карат по околовръстното или по булевардите, пият и след това тръгват, другират се и след това тръгват с колите. Нищо не им направи впечатление. Нека сега да почнем да вземаме колите. Статистиката, която ми показа министър на вътрешните работи, е, че само няколко седмици след това, два пъти, три пъти спадат случаите, които те регистрират, правейки даже повече проверки, отколкото са правили преди. Така че мярката работи. Нека да използваме, защото това ще даде резултат. Аз съм сигурен, че и броя на жертвите ще почне да намалява след това. Веселин Гаврилов пита какво правим с концесиите на злато в България. Той смята, че това е живо ограбване. Отново тези концесии са сключени от предишни правителства. Ние не можем в момента да променяме договор, който тече. Това, което министъра на финансите поиска, тъй като той също има отношение към концесиите и приходите, които идват от концесии, е да се направи преглед на сегашните концесии, методиките, по които са изчислявани и там, където е възможно да се потърси балансиране на тези концесии, защото е ясно, че в много случаи са много по-ниски концесиите от това, което се очаква. От друга страна, трябва да имаме предвид, че начина, по който се използва една концесия, може да бъде развитие на високи технологии, на високо ниво. И ние имаме такива примери. Аурубис, други фирми, които са големи, те развиват на най-високо технологично ниво руди по начин, по който България е водеща поне в Европа. Там има друг проблем, че ние произвеждаме примерно меден концентрат мед, след това вместо да използваме
тази суровина и да имаме производство на крайни продукти в България, ние изнасяме в други държави, за да внасяме после кабелите, трансформаторите. Това е по-големия проблем тук. И тук отново ни трябват условия за инвестиции, така че те да могат да развият по-високо технологични производства в България. Албена Шабел е много активна днес. Тя пита още каква е ползата за България от война в центъра на Европа. И тя смята, че вашата власт подкрепя тази война всячески. Всъщност, този, който започна войната, това е Русия. Аз не виждам как може да подкрепяме войната, ние, които не сме я започнали. Това, което подкрепяме, и трябва да бъде пределно ясно, че това е в интереса, националния интерес на България, е фронтовата линия, агресора, да бъде колкото може по-далеч от границите на България. За това подкрепяме Украина, или поне това е една от причините да подкрепяме Украина, за да може Русия да бъде спряна възможно най-далеч от границите на България. Редица политици, ръководители в Думата, т.е. в парламента на Руската федерация, Медведев, неколкократно казаха, че след Русия следват балтийските държави, може да следва Молдова, защо не и България беше спомената. Крайно време е българските граждани да си отворят очите и да разберат, че там има агресор, който се опитва да си върне имперската сфера на влияние, което е имал години наред. Това не е в интерес на България. В интерес на България да се развива като пълноправна, равноправна европейска държава, и това е, което ние се опитваме да направим. Николай Трифонов има въпрос. Зад кулисие ли е Кирил Петков, Асен Василев и Бойко Борисов да се срещат и да определят бъдещето на страната в манастир, осигурен от Алексей Петров? Вижте, аз не съм бил там. Нямам представа какво си говорили. Тези въпроси трябва на тях да отговарят Борисов, Кирил Петков, Асен Василев, ако са били там. Защото, както ви казах, аз не съм бил там и не знам какво си говорили. Това, което знам, че ние като правителство, първо сме от състав, който аз заедно с Мария Габриел, заедно с няколко човека в Народното събрание, пред очите включително и на журналистите, защото ние бяхме в стаите в Народното събрание, отвънка чакаха журналистите, сме ги определяли. Тези министри сме ги определяли ние. Законодателната програма определяхме там. Спомнете си един срещу 12, когато се появих на една среща с хората от ГЕРБ. Това бяха местата, на които ние говорихме какво можем и трябва да направим заедно. Управленската програма. Нали журналистите снимаха по кафенетата в Народното събрание, как са си говорили едните с другите. След това тази управленска програма я правихме отново заедно. Тя е представена пред всички. Какво зад кулисия? Това е правено в Народното събрание между лидерите на партиите пред очите на хората. Допускам, че това, което хората в момента се опитват да си изяснят, е дали тези срещи нямат някакво отражение върху работата, върху управлението, дори без вие да го осъзнавате. И вижте, разбира се, хората имат основания да съмняват. Аз това, което знам, искам да го кажа пределно ясно. Много отдавна аз нямам ментори в този живот. Имал съм ментори, да кажем, в науката, моя професор лека му пръст почина. От много години аз се занимавам с това, което смятам за важно, смятам за вярно, смятам, че съответства на интересите на България, и това прави и тук. Така че някой може да се опитва да въздейства по един или по друг начин. За да не се случва това, си има определени процедури. Как се прави законодателна програма, как се приемат закони, ето в Народното събрание всички виждат какво се случва. Как се съставя управленска програма, как се вземат решения на Министерски съвет, всичко се взема пред очите на хората, стенограмите излизат след това. Така че винаги може да има такива подозрения. Аз знам, че механизмите, които сме създали и начина, по който от десетки години вече работят, те не позволяват някой да ми влияе по начини, по които хората се притесняват. И въпреки това, Тодор Йорданов многократно тази сутрин задава въпроса: до кога ще сме най-бедната и корумпирана страна в Европейския съюз? До тогава, докато хората разберат, че борбата срещу корупцията не е борба само на правителството. Както казах, има проблем и на правосъдната система. Ние имаме, бих казал,
полезна за нас като общество. Ние сме болно общество, което толерира прекалено много корупцията. Разберете, че всеки един от нас трябва да е готов да подаде сигнал. Ние се опитваме да променим законите. Трябва да е готов да не даде пари. Аз никога не съм плащал пари на когото и да било по този начин, защото това означава, че ти ставаш съучастник на корупцията. И тогава ще успеем да я победим. Значи трябва да заработи правосъдната система, трябва да повярват хората, че ние ще станем по-богата държава, когато ние самите не участваме в този процес и съответно да подаваме сигнали, когато видим такова нещо. Вие вече казахте, че Лукойл внася 40% от печалбата си в бюджета, но Драгомир Димитров, който също е много активен днес, иска да уточните как точно става това. Под каква форма ги внасят тези 40%? Внася ги в бюджета на държавата и нека да обърна внимание, че всъщност тези средства влизат от 1 януари 2023 година. Тоест това едно от следствията на дерогацията е това, че всъщност Лукойл трябваше да си промени механизма на осчетоводяване, ще го кажа за по-просто. Така че цялата вноса, преработката, износа да минават през българските митници, през българското предприятие и съответно това промени начина, по който се изчисляват данъците в България. Така че Лукойл ги внася като данъци в българската хазна. И това е начина, по който тези средства могат да бъдат използвани. Пак казвам, идеята как ще намалее цените в колонките заради тези средства, тя не е разрешена от Европейската комисия. Това, което използвахме миналата година с 25 стотинки отстъпка, също ги използваха и някои други държави, като Франция. Това беше забранено, защото като механизъм той не е легитимен. Вместо това се внасят парите в хазната и там се използват по бюджетните пера, които знаем, парите на лекарите, парите за увеличение на заплатите на учителите, всички тези социални разходи, те са свързани с приходите в бюджета. Това са част от приходите в бюджета. Мисля, че просрочихме с доста минути времето за това интервю. Благодаря ви от името на българските граждани, които ви задават въпроси, че отговорихте на всички, почти на всички. Няма да успеем да отговорим на всички, които продължават да постъпват, но този формат ще продължи точно след един месец. Между другото, наближават 100 дни на вашето управление. Това е своеобразен така психологически праг за всяко управление. Подготвяте ли нещо специфично, отчет? Не виждам смисъл. Както неколкократно съм казвал, никой не ни даде 100 дни. Даже и един ден не ни дадоха в началото. Така че за нас всеки ден е борба да си свършим работата. Както казахте, това е вече трети път изнасяме този тип дискусия публично. Така че не виждам смисъл на 100 дни да правим нещо специално. По-скоро септември е изключително натоварен месец. Имаме много работа. Както във вътрешен план, така и с нашите съседи имаме много важни срещи. Срещи свързани с Шенген и еврозоната, тъй като на нас ни трябва политическа подкрепа на европейско ниво. Тук да спомена и добрата работа с Мария Габриел по задачите, които имаме да решаваме заедно. Така че 100 дни за нас ще бъде 100-ния работен ден. Добре, в такъв случай разговора ви с българските граждани ще продължи от тук, точно след един месец, на 7 октомври. Благодаря на всички, които активно задаваха въпроси на премиера през последните 2 дни, пък и тази сутрин. На вас, академик Денков, благодаря за отговорите. Успех! Благодаря.